Великдене и запалтените и най-големият църковен празник. Мисата за Воскресение у Старбешнов и бла отслужена от господина парох Яни Василчин заедно с господина Радо Тума от Немско. Светата меса се е кринала с благословено огъне, от който се е запалила великдешната свеж. Сад можна вечне Боже, ти по тоя син сарезал светлоста на тойта слава на унес, коят верват у тебе, те молим, благослови този огънь и по милоста на великдешните празници запали нашите сърца, желбата за вечния живот и помогни да стигнем с чиста душа да празникувам светлоста на Тойта вечна слава. По Исус Христа, наша Господен. Амин. Исус Христ, и си този ущире и днес, Той почнаване ти края, Той алфа и омега, Негво ти времето и Негво е вечността, Негво е славата и можността уса те века. Амин. Ису Христовата светлост, пала на Бога. У времето на светата меса се е благословила удата, с която за се кръщат децата, която за се родат преко годината. Дай, Господи, небо Твоя свет да свежата за удатова светлия, за унес, която господата на Исус Христа се закупаят и удата на кръщи. Снег да станет за живота, Твой сукраста наша Господа. Амин. Отказват ли се от нечестия? Отказвам се. И от сата неговите прав? Отказвам се. И от сата неговите измамбванията? Отказвам се. Вервате в Бога съдможния баща, сторител от небето и земете? Вервам. Вервате в Исус Христа, Него е да родения Сън наша Господен, роден от Девицата Мария, който и падали в закопан, който и отскръснал от мъртвите и седи на десната страна на баща Бога? Вервам.
pat lūdos svētī uz svētātā čarko katoličānska, popšinstot na svētcete, kūpruštītna grīve tev strastīna, telāta i vīčnija žuvot. Vēl! Tad mūžnija Bog paštata na naša visnīja sukrast, Kojt mūj pudaril snov žuvot būdat na tūs svētījā, i mūprustil satie našte grīve, nikomu pāsku nīkot na milusu i sukrast na naša gospodin, У църквата Божий гроб са го пазли катанте, т.е. мончета от 10 до 15 годин, пременът с кърпа на пояса, символ на кърпечет на Вероника. След светата меса се й убедла църквата. У времето на убедваница се пел великдешне песме.
Ljubav, što to je odmah da mojim mlažba kada je. Ovo je to kako je nakon.